когато започваме да изписваме ние майсторките лица, започваме с определен кръст и завършваме с определен кръст. Така ми се обогатяват самите модели на изписаните яйца. Добре, вземам едно яйце. Да. Вземам писалката. Да. Там нататък е по-право. Писалката се държи ето така. Съжаляваме, ще се сложи. Има едно олече, което слагаме. Восъка се слага последния начин. Натискаме и дърпаме. Така, точно така. Малко се цапаме в този момент. Точно така. Аз по-скоро натискаме важа. Няма значение. И нагряваме отстрани. Само олечето или железната част. Фунейката нагряваме. И опитваме как тече. Да. Когато разберем, че е добре за нас, започваме да разделяме на две части самото яйце, както аз съм направила. На две части. Не е достатъчно нагрято, така че трябва още маличко. Защо се усложнява живота? За да стане яйцето по-красиво, сигурно. Не напразно има една приказка, че мамата е красива като изписано яйце. И затова нашите баби са измислили тази техника и са изписвали яйцата. Първо те са работили с сурови яйца, които са ги изписвали с лъска. След това са ги топили в щипца от сок от кисело зеле и след това са ги варили в памучна боя. Обаче това се оказало не така добра работа, защото много от моделите, когато изпуснат повече дали право воска, самата боя, много от моделите се унищожавали. И затова измислили другата техника, да остане самия контур и да го поидишат самия модел с памучна боя, премесена с жълтък. Тези яйца консумират ли се? Да. Защо? И при тях има порец? Да, разбира се. В Ихтиман има следната практика. На Лазаровна момите ходят и си пеят. Има и се ходи на гости и на жените момичета, жени вече стане, които са правили предната година сватба. При нас на Тодоров ден, а при нас на Лазаров. На Лазаров. И се носят яйца. Носи си едно специално мъжко яйце, което съм оставила в музея. Как се разбира, че яйцето е мъжко? Ами прави се по определен модел. Има определени неща, които показват, че е мъжко яйце. И това мъжко яйце се дава на булката за мъжка рожба, която ще запази рода. Казва е писано яйце, пък мъжка рожба. Да, но нали, че бобите трябва... са красиви като писани яйца. Като красиви, красиви яйца, но нали, трябва заради тези моби да има и момчета. И затова се прави и това мъжко яйце и се дават тези яйца на самата булка и тя изписва другите яйца, които са и останали и се даряват на кумовете тези яйца. Прави се една специална пита, която се нарича куколник, която е вид на кръст и във всяка дупка се слага яйчице, писано яйце. Обикаля се с тази питка църквата. Когато свърши нали, вечерната служба, всяка домакиня застава в една ретица и всеки трябва да се очупи от тази питка за здраве. От куколник. За да е здраво, за да е здраво семейството. Ако правилно съм разбрал, яйцата се бронисват преди Велики четвъртък. Да. На Лазаров ден. На Лазаров ден, защото се правят огромни количества. Но се ядат на Велик ден. Но се ядат на Велик ден. А как да го направя да е с различни други цветове, не само с черен восък? Ако искате, като го изпишеме този това яйце, ще го цветим в червена боя и ще отстраниме
возъка и ще се получи червено яйце с бели контури. Т.е. ще претвориме най-старата техника за изписване на яйца. Но във всяка част на яйцето присъства кръста. Във всеки модел присъства кръста. То е основата на всеки модел. Защото символизираме разпятието на Христос. Браво, точно така, лоска. Слагаме. Вие кога за първи път видяхте тази техника в семейството си? Не, в семейството не, но на моята най-добра приятелка баба и пишеше яйца и на 5-6 години съм била сигурна, когато съм видяла за първи път тази техника, а активно я изписвам от 15 години. Гостувате на много места. Разбирам, че освен в Етър ви предстои едно ковене в Лондон. Да. Кога? Ами до година за Великден ще съм в Лондон. Живот и здраве. Много обичам да показвам на чужденци нашата техника и се гордея, че съм българка с тази техника. Защото всички се стремат да я направят, но не могат както българската ръка да я претворят. Освен България, къде друго да се пишат яйца? Русия, Германия, Румъния, Унгария, Словакия. Но всеки модел във всяка държава е различен. Например, в Унгария се изписват повече геометрични фигури и също така много ковани яйца се правят там. Докато в Русия пък е многоцветната техника, т.е. изписваме яйцето, след това го топиме в жълтата боя, започва с от най-светлия цвят, в определени елементи се запълват, червен, жълт, зелен и така се получава многоцветната техника. На вашето семейство предадохте ли знанието си? Изглежда някак си лесно, обаче съм сигурен, че не е толкова. Освен това е хубаво човек да има поне малко талант на художник. Знаете ли, аз се надявам, че за бъдещите ми деца ще го предам този занаят. Но към музея съм създала един кръжок по фолклор, краезнание и етнография. И там обучавам всичките деца от 3 до 18 годишна възраст. И те знаят да пишат яйца и предават на своите родители. И така този занаят се запазва в града. Значи в Ихтиман децата учат родителите си да пишат яйца. Да, да. И съм много горда, че тези дечица, които вече са голями, завършили жени, изписват яйцата, спомнят си за мен. И ги предават на своите мънички дечица. Аз карам малко по въображение, нали не е проблем това? Не, винаги се получава нов модел така, защото, както ви казах, едно време трябва да се напише дадения модел, но понякога капва восъка и около тази точка се създава нов модел. И така са се получавали хилядите нови модели. Но много добре се справяте. Т.е. започнали сте по най-трудния път. Може би на 12 части сте го разделили. Аз между другото рисувам добре. Виждам. Но с годините започнах да придобивам собствен почерк в това изкуство. Това е много хубаво. И веднъж правих портрет. Жената стоя. Всъщност бяхме около 5-6 човека, които бяха портрет на тази жена. Всички бяха приключили само аз, не. Тя стоя, накрая само аз рисувам, тя стои вече. Идва и в много, в повече, стои, но не изтърпя и накрая, като видя какво съм сътворил, щеше да ме бие с нея. Не е така, в всеки рисунък човек остава своята душа и своето сърце и това нещо иска да го предаде на своите близки и затова
всяко нещо, всеки опит трябва да се оцени. Да, но тя не се хареса. Няма значение. Важно е вие да сте удовлетворени. Браво! Много добре! Между другото, много са характерни точките за нашия район и ето вие ги пресъздавате. Не мога да кажа, че е целенасочено. Така ми дойде отвътре. Ами ето, виждате ли, сърцето ви подсказва какво трябва да направите. А на вас сърцето ли ви подсказва? Да, да. Много ми беше интересно и започна да го практикувам този занаят. Много съм горда, че и моята колежка има желанието да се научи и тя и да го предаде на своите дечица и внуци, защото се зарази от мене, вижда как аз рисувам и просто иска и тя да сътвори такова нещо. Как им дава сърце да счупят такова яйце? Ами не зная. Такава е традицията. Аз затова ги правя кухи, защото мейнаборите са като мои деца. Как ви се струва музеята? Вие успяхте ли да разгледате нещо? Да, видях, че имате нова експозиция. Много ми хареса. Просто съм възхитена от работата на колегите. От експозицията съм възхитена. Адмирации. Тук знаете ли, че до преди няколко месеца не беше стъпал крак на посетител? Сграда беше затворена за посетители, тук се работеше. В течение съм, да, защото участвах в септември на фестивал на занаятчиите и видях това нещо и се очудих и мислих, че ще бъде поредния хотел или поредното заведение, но съм очарована, че сте направили и сътворили такова нещо, просто адмирации. А Фихтиман, какво мога да намеря, като дойда при вас? Абе, при нас в музея ще ви разкажа за нашата експозиция, която е етнография. Ето, моето яйце е готово и ви го подарявам. В зала етнография може да се насладите на нашите носии. Знаете, че нашата носия е малко по-особена, тя е със шита дантела. Ще ви разкажа за мъжката и женската носия, защо се носи бяла престилка и синя панделка или защо се носи червена престилка и розова панделка. Ще ви разкажа за крепостта Траянова врата. Предстои ни май да откриеме част от експозицията археология от разкопките на Стенос, край пътната станция. Ще ви разкажа за развитието на нашия град. Ще ви запозная с Геннадий Хтимански, който е най-добрият приятел на Васил Левски и го е подтикнал да участват в Първа българска легия, във Втора българска легия и е създал вътрешно-революционни организации. Заповядайте, ще се насладите на много неща в нашия музей. Може да пишете яйца. Може. Аз ви го подарявам. Много ви благодаря. Мисля, че е готово. Да, това ще е спомена, който ще е от вас за мен. И затова искам да си оставите вашите инициали, за да ми припомня за вас. Тихомир Цанов. Много ви благодаря. Ще го поставя в експозиция Опущавам ви. За да дойдете и да си го видите. Сърдечно благодаря. И аз ви благодаря.